Тези за какво са? Тези не си ми ги показвала никога. За мигрена. Тези? За брадавици. Тези за какво са? За испански. Искаш ли да пробваш? Нали ми беше забранено? За забравяне. Айде, обличи се, след малко идват хора. Трябва да ми дадеш пак от твоите сладки. Този път помилях още първия ден. Нали ти казах да не ги ядеш толкова често, само по една на ден? Ами да, ама ние вече се виждаме всеки ден. Ти представиш ли си какво може не да стане? Не повече от една на ден. Да. Благодаря ти. Изпитам я утре сутринта. Изяше като се прибереш. Какво смесихме предишния път за участието ми? Нали бяха два вида? Отиди на витрината. Дай ми от сладките за забравяне. Моля те, след малко трябва да излезе пред публика. Натруши му от сладките за мигрена и ги сложи в муз за подмладяване. До утре. Пламски? Извинявайте, познаваме ли се? Припознала съм се. Няма проблем. И на мене ми се случва постоянно.